before I knew what it was. I saw the pills on your table for your unrequited love. I would be nothing without you holding me up. Now I'm strong enough for both of us, both of us, both of us, both of us. I am a giant. Stand up on my shoulders. Tell me what you see. 'Cause I am a giant. We'll be breaking boulders underneath our feet. I am, I am, I am, I am, I am, I am a giant. Започвам. Да. Добър вечер на всички. Аз съм Диана Василева, живея в Англия и съм майка на 2 деца. Тази вечер ще ви представим система за увеличаване на доходи. Информационен семинар, представяне на LR Health and Beauty. Светът се променя. Непрекъсно повишаване на цените, на горивата, на храните. Доходите не стигат, парите едва свързват двата края. Все повече трудно става да намирате постоянна работа, постоянен доход, постоянен договор, нестабилно бъдеще, пенсионна система. Пенсионерите едва свързват двата края с пенсията, която получават. И все повече млади хора един ден се страхуват, че няма да получават пенсия. Предприемачи, които едва удържат бизнеса. Само, че махни ми снимката. Какъв е вашия план за финансовото ви бъдеще? Много хора мислят как да постигнат да работят извъннаредно, да започне собствен бизнес, да печели от лотарията, да инвестира успешно, да закупят франчай, да мисли позитивно. Всичко това почти не е невъзможно. Или пък 95% от хората нямат никакъв план или планът им предварително обречен на провал. От какво мечтаем? Всички мечтаем за това, което виждате на тази картина. Финансова стабилност, здраве, красота, възможност за пътешествия, образование на децата, свободно време, дълголетие, къща на мечтите и помощ на близки. Но сега ще видим какво ни е нужно, за да постигнем тези неща. Здраве, пари и време. Това ни е нужно да постигнем нещата, които видяхте на слайда. Ако го имахме и трите едновременно, ще да е много добре. Днес ще научите как можете да създадете свой бизнес систем от нулата, използвайки готов и доказан международен бизнес модел. Без да напускате работата или бизнеса си. Без крупни инвестиции, без никакъв риск, безплатна система от обучения и подкрепа. Без договори, крайни дати и задължения. Без работно време, място и шеф. Без ограничени в дохода и развитието. Тук можеш да бъдеш себе си, да изградиш живота на своите мечти. Тук ще ви представя бронзов лидер на организация Христина Иванова. Добър вечер от мен. Мен не ме виждате, нали така, момичета, в момента? Извинявайте, че ви питам. Не се виждам. Така, тъй като имаме технически проблем, тази вечер ще е така. Аз съм Христина Иванова.
бронзов лидер на организация. Благодаря на Диана, че се справи действително много добре, каза ни много интересни неща и в действителност по-напред ще видим още интересна информация, която наистина може да ни промени живота ни, както промени и моя. Аз съм сътрудник на Елер от от 9 февруари 2020 година и вече съм с месечен доход 3000 евро. Предимно стартирах като цяло за бизнеса и сега ще видите моят път. Тук преди Елер съм работила в Италия 14 години. В дясно на слайда виждате моята работа в Германия. 11 години съм била в една фабрика. Действителност, да ви кажа честно, доходите, които бяха там, бяха минимални. Знаете, за часова работа, която ви плащат определено доста така, може да кажем, че не плащат правилно, защото за труда, който даваме и за мечтите на нашите шефове. В Италия съм взимала на това място, както виждате, това е едно барче, желатерия, сладоледи, които имаха и предимно кафене като цяло. Тук някъде около 450 евро ги взимах като заплата от 1 часа на обяд. Започвах до 12 вечерта. Това са доста часове. Оставях си голямата дъщеричка, извинявайте, и средната, която беше много малка, на моя съпруг да ги гледа, само да мога да му помагам. В Германия на това работно място за 6-часова работа взимах по 840 евро нето. Който е бил в чужбина, знае какво означава това. И отново лишаване от децата. На студено бяхме. Това беше предимно вътре във фабрика, но определени часове бяхме и на студено място, където беше като склад. Знаем, че е трудно за всеки един, но когато аз започнах с Елер, при мен се промениха нещата доста така не набързо. Предимно аз съм човек, който има много търпение. Бях си казала, ще си взема автомобил от компанията, защото компанията ни дава тази възможност да караме нови автомобили. Тук сме в Германия. Ние имахме първият ни автомобил в Германия, който де-факто го имахме за 1 година на лизинг, вече който не иска повече информация. За това за автомобилите може да попита всеки един човек, който познава от този Zoom. Беше нещо невероятно, защото ние не сме имали такава кола, такъв автомобил. Виждаме, че автомобилът е нов. От автокъща на 0 км сме го взели и предимно е удоволствие да караш такъв автомобил. Просто компанията това дава ни такава възможност и ние имахме, действително се грабнахме. Виждаме, че тук в дясно бяхме на сцената. Качиха на сцената миналата година 2 пътя с моя съпруг. Бяхме достигнали 2 титли едновременно за няколко месеца. Лидер на организация и бронзов лидер на организация, без да усетя как всъщност стана това, разбира се, помагайки на целият екип. Без да се осъзная, аз достигнах на тази позиция. Действително тази позиция е много сериозна. Моята мечта беше лидер на организация, но изведнъж и бронзов лидер на организация. Наистина беше един шок за мен, така да кажа, защото не го очаквах. Всъщност имах страх да хвана тази титла от начало. Но след което вече разбрах, че става всичко заедно с екипа. Няма как да спрем екипа да се развива и така се развиваме и ние самите. Просто това се получава. Виждаме долу на снимката какво пише Република България. Разбира се, след 25 години чужбина, защото от 14 години в Италия, 11 в Германия, ние тази година се прибрахме в България за постоянно. Това ми даде възможност компанията и в действителност това е един уникален шанс.
Да изкарваме тези доходи, които след малко ще ви покажа как съм ги достигнала де-факто всяка година. Сложила съм тези две снимчици в ляво. Това е от 6 септември. Бяхме на един бал, който де-факто бяхме доста хора от много държави и постигнахме дадена позиция, за да бъдем на този бал. И се пожелавам до година, когато имаме отново тази възможност, не с 3-4 момичета от моята мрежа, а да съм поне с 7. Не знам защо казвам числото 7, защото може би ми харесва. Дай Боже и повече. Теодора е моята дъщеря, която достигна на позиция лидер на организация, благодарение отново на прекрасния екип, който създадох след нея. Да, аз започнах с екипа да работя. Тя всъщност познава продуктите, но все още не е готова да си поеме цялата мрежа, което се надявам някой ден това да го направи. Тя е стартирала през 2021 година. Де факто една година след мен бях я записала към компанията. Просто стартирахме с един малък пакет и създадох една прекрасна мрежа след нея. Това е моят екип. Това е моят екип, част от екипа всъщност. Прекрасни момичета и момчета. От доста държави сме тук. Забрави да сложа знаменцата. Тази година, преди няколко седмици, мога да кажа, преди месец и половина, ние се бяхме видели на бизнес ден в Германия и имахме хора, които бяха гости, така да кажем. От Гърция имахме гости, от Англия, от Холандия и всъщност, да не се объркам сега, да не объркаме, от Германия бяхме и ние от България отидохме в Германия. Извинявайте, това беше в Германия. Значи, тук действително ние, когато се виждаме на тези събития, още повече се сплотяваме и уникално наистина. За което много им благодаря, че винаги са до мен. Това е моята стълба на успеха. Тук виждаме 9 февруари 2020, стартирала съм. Преди това съм работила, последната ми работа ми беше машинен оператор в Германия. Отговарях, както казах, за доста неща в самата работа, но не беше много добре заплатена. Виждаме първия ми бонус. Март месец. Бях на 6%, достигнали с моята поръчка. Това е 17 евро, който беше моя бонус и казах се, окей, нали, все пак е нещичко. Кой ще ви върне? В кой магазин ще ви извикат елате тук да си вземете 17 евро като бонус? Нали така? Абсолютно няма как. След което април месец аз реших и си казах, започнах за работа. Какво ще правя? Чакай тук да се засиля малко. И започнах моите действия. Достигнах на младши менеджер април месец. Май месец 2021 виждате, че имам един доста така дълга яма, да кажа, защото бях паднала от титла май месец 2020, отново дигнах юни месец титла, отново като младши менеджер. През два аз се вдигах и падах. Не е нищо против това. Смисъл, не трябва да се отчаивам. Искам да кажа за новите момичета, който иска да стартира в този бизнес, трябва да е готов на всичко. Просто не трябва да се отчаивам на такива неща. Ето аз през май месец, виждаме 2021, достигнах на менеджер. Тогава беше все още заплатена титла. И де-факто юли месец 2021 достигнах за много малко кратко време, защото имахме един 90-дневен, който бяхме стартирали с Катина Ангелова. И през това време аз дигнах 2 титли, нали, които гледаме, че са една до друга почти месеците. И разбира се, тук вече виждаме нали, лидер на група, лидер на организация, както казахме януари месец 2850 евро. Тук са малко в повече паричките, защото бях затвърдила и лидер на група. Де факто аз бях паднала преди това, след втори месец. Бронзов лидер на организация
това е наистина една стабилна позиция и де-факто ще видите след малко по-напред, нали, за маркетинговия план, как се достига и какво трябва да се направи. Предимно в момента аз се намирам в България, както казахме, и вече тук действително отново плащат немците. Това да не ви притеснява. Можете винаги да започнете където и да се намирате, но самият маркетингов план е единствен от Германия и директно тези бонуси се заплащат както е за всеки един, нали, в евро и лева. Изобщо да не ви притеснява, че ще взимате по-малко пари. Задавали са ми този въпрос, за това искам да го отбележа. Така, да продължим. Това е нашата компания. Едно качество за всички. Компанията се намира в град Ален, Германия и е създадена през 1985 година. Собствено производство в Германия, това означава, че само и единствено от тук са всичките продукти, хранителни добавки и всички продукти, които са за лична хигиена. Имаме открит официален офис в София от 2009 година, където преспокойно можем да се обадим по телефона и винаги да попитаме каквото и да било, защото се говорят на български език. Това е прекрасно. Компанията със стабилност и перспектива. Оборот без граници. Какво означава това? Виждаме, че компанията работи с цели 32 държави официално. Повече от 40 години стабилност и развитие. Всяка година виждаме стълбата нагоре, върви постоянно нагоре. Това означава, че дори да има кризисно време, знаете, че кризата, когато започне, абсолютно във всичко се усеща, но тук виждаме, че тя се е развивала и е вървяла само напред. Компанията номер 1 в Европа в бранша директни продажби, 300 хиляди сътрудници в 32 официално открити държави. Цел на компанията е успешен бизнес в повече от 100 държави. И вярвам, че скоро това ще се случи. Така, ЛР е част от индустрията, мрежов маркетинг. Бизнесът на новото време е достъпен за всеки, независимо от пола. Само секунда, извинявайте. От пол, възраст или местоживеене. Индустрия в постоянен възход. Близо 200 милиарда долара годишен оборот. Представете си колко много оборот има тази компания в действителност. 125,5 милиона човека се занимават активно. 36 милиона милионера има и над 150 държави. Хора, които се занимават с индустрия като цяло, нали? И тук виждаме една статистика, която е от 2021, всъщност тук е стара статистика, как директни продажби и мрежови маркетинг как са на ниво 186,1 милиарда долара, представете си. А иначе филмова индустрия е най-ниска на 21 хиляди и 30 милиарда долара. Това наистина за мрежови маркетинг е нещо вау. И знаете ли, че през 2021 компанията в индустрията мрежов маркетинг изплаща повече от 75 милиарда долара възнаграждение на партньорите си. И тук имаме от Ричард Брансън, който е милиардер, който е казал: аз съм страстен привърженик на мрежовия маркетинг и шансът, който той дава на хората. Продукти в няколко най-големи бранша. Продукти знаем, че имат достъп в компанията, както за здраве, хранене, красота, лична грижа, грим и парфюми. След малко ще разгледаме всичко това от една прекрасна дама. И нека да разгледаме. С LR получавате повече качество и възможности.
търговската мрежа в лявата страна на слайда, какво се случва? Де-факто тук виждаме марка и производител, след което тръгва директно към реклама, вносител, продажба на едро, продажба на дребно и чак тогава достига в нашите ръце клиент. Какво се случва тук? Самата марка и производител, всичко това трябва, нали, да се заплати за всичките тези пътища, които виждаме, от цената, от която е самият продукт. Всъщност, докато достигне до клиента, сумата, която остава в самия продукт, колко остава тя? 10%. Значи 10% качество ние може да получим една паста за зъби от търговската мрежа. Да кажем, от някой супермаркет се закупуваме паста за зъби. Тук виждаме в дясно, че директен достъп от ЛР, ние имаме марка и производител и директно от компанията идва в ръцете на сътрудника или клиента. Така че тук сме на 100% сигурни, че ние получаваме 51% качество, а 49% отиват директно за самите бонуси на сътрудници, които се изплащат. Абсолютно един уникален маркетингов план, който след малко отново ще видим. И сега тук искам да ви представя Веселина Берсан, която ще ви разкаже за светът на продуктите на ЛР. Добър вечер! Благодаря, Христинка, за представянето. И ти също беше уникална и изчерпателна. Аз съм Веселина Барсан, на 30 години. Майка съм на две деца и от 10 години живея в Германия, като 2 години вече се занимавам с LR, с мрежов маркетинг. Сега за мен се пада честа да ви изясня, да ви разясня как да бъдете по-здрави, да живеете по-дълго с продуктите на LR. Така, тук може да видим една дама, чието лице е разделено на две и ще сравним как тези биоактивни хранителни добавки ни влияят. От дясната страна имаме вредните ни навици, пушене, алкохол, стрес, забързано ежедневие, а в лявата страна продуктите и здравословен живот като цяло. Сами можем да преценим как тези фактори ни влияят, като приемаме продукта на LR и се грижим за нашето здраве, спортуваме, когато приемаме, нали, алкохол, вредни храни, имаме забързано ежедневие, лицето ни се старява доста по-бързо и, значи, как да го кажа? Точно така. Състарява се по-бързо, а докато се грижиме за себе си с продукти на ЛР, това е най-добрият начин. Нашия организъм се нуждае ежедневно от 90 вещества, за да функционира правилно. И тези продукти са най-добрият начин, наистина. Използвайте биоактивни добавки към храната и се хранете функционално. Следват да ви разясня за продукти, които наистина ще останете очаровани от това, какво те могат да направят с нашето здраве. С LR вие избирате доказано и сертифицирано качество. Тук имаме нашите сертификати, които са Институт Фрезениус, TÜV, Made in Germany, както винаги немско качество на 100% и Дерматест. Институт Фрезениус е немски медицински институт, който издава сертификати на най-добрите от дадена гама в целия свят продукти и в днешно време само 30 продукта разполагат с този сертификат, от които 3 от тях са на LR. Дерматест е също немски сертификат, като гарантира, че продуктите не съдържат токсини и не предизвикват алергични реакции, извинете. И също така стават и за бременни жени. ТЮВ, това е институция, която гарантира качеството на нашите уреди и продукти. И Made in Germany, разбира се, че това е доказано немско качество. Също искам да подчертая, че продуктите не са тествани върху животни. И имаме още един много важен сертификат ТИАС, който от своя страна е сертификат, даващ само на продукти, съдържащи правилно обработен гел от алоe вера.
Тук ще ви разясня малко за алоe вера гел. Това е Барбаденсис Милър, гел за пиене номер едно, алоe вера гелова за пиене в света. От 89 до 98% съдържание специално обработен, раз, разнообразие на вкусовете и полза на действията в организъма. Имаме 5 вида алоe вера гел и това са с мед, който е общо взето за чревната ни флора и за общото ни здраве, нали, като цяло, с праскова, който е подходящ за диабетици, защото не съдържа посладител, и за бремени, за малки деца също става. Алоe вера с коприва, той е за кръвоносната ни система, с джинджифил за имунната ни система и алоe вера гел за пиене с Freedom колаген за цялата ни двигателна система. Пробаланс. Това е продукта, който винаги върви ръка за ръка с алоe вера гел за пиене, защото той помага на храната, която приемаме, да изхвърли вредните вещества към черния дроб за пречистване и останалите да ги разпредели в нашите клетки. Това е специално съчетание от минерали и микроелементи, магнезий, калций, мед, хром и други, и е състезна комбинация от цитрати и карбонати за регулирането на киселинния баланс в нашия организъм, който е много важен, защото ако киселинността в организъма ни е надвишена, могат да се образуват много страшни болести и здравословни проблеми като цяло. Това е един от любимите ми продукти, както за мен, така и за моите деца. Винаги, когато се случи нещо в нашето семейство, дори само да е заболи гърло, вика: мама, искам коластра. Той е патентован продукт, който също, както виждате, притежава този сертификат Институт Фрезениус, който е даван само на 30 продукта от цял свят. И това не е единствения, който притежава фирмата. Това е най-доброто от природата, което може да получим, именно животинска коластра от крави от гледане в Европа. Много деликатно извлечена течна коластра, която има също и в вариант на капсули. Тя се извлича от кравите първите 12 часа от самото раждане и много внимателно се бутилира и дори не е обработена. Запазва съставките си на 100% благодарение на метод за студено производство. Тя е за имунната ни система, която след едно такова шишенце, което създаваме един железен имунитет за дълго време. И пробиотика, разбира се, той е също патентован продукт на фирмата LR, като подкрепя нашата чревна флора. Съдържа над 1 милиард бактерии във всяка капсула от 12 различни бактериални щама и позволява да подхранва по-точно нашите добри бактерии, нашите лоши бактерии, и от лоши ги превръща в добри. Това мога да кажа. Той работи също заедно с коластрата, защото имунната ни система се намира в червата ни и ако червата ни не са здрави, и имунната ни система няма да е напълноценна. Затова този продукт е много важен. Гъба рейши. Това е императорска гъба за жизненост и дълголетие с прах и екстракт от рейши, с витамин С, известна като гъбата на дълголетието в традицията на далечния изток. Допринася за нормална функция на кръвоносните съдове, за нормален енергиен метаболизъм и намаля умората и изтощението. Също така да добавя, че това е най-добрият продукт, който съдържа най-висок процент габарейши в капсулите и е най-добрият чистач за ам, черен дроб, за пречистване на черния дроб. Така, това е много добър избор за пакет Мета Про.
Тук ще ви разкажа за него. Това е иновативен пакет, който ще подкрепи вашето здраве отвътре навън. С специално обработени съставки, този пакет подпомага черния дроб, чревната ни флора и нашите клетки, като подобрява детоксикацията и цялостното ни благосостояние. Много е лесен за употреба и с видими ефекти. Метапро е най-добрият съюзник за едно правилно и здравословно бъдеще. Body Mission. Това също е един от пакетите ни, които ам, подкрепят метаболизма за регулиране на теглото. Това е част от продуктовата линия, нали, за разработена, нали, освен за регулиране на теглото и за телесното ни усещане. И фирмата предлага както продуктите, така и готова система за хора, които търсят нещо готово, като рецепти. Имаме тук и супи, шейкове с натурални аромати, без вкусители, без осветители и без палмово масло, с стевия като посладител и с 100% веган. Имаме също за подкрепа нашите помощници протеин за стягане на кожата, чай, който е за предотвратяване на глада и също за изхвърляне на допълнителните течности от нашия организъм. И пробаланса, както преди малко споменах, той е най-важен тук, защото регулира киселеността, без значение каква храна приемаме. Това е една много широка серия от алоевия, като предлага продукти за специална грижа. Това е нашата аптечка, която ще обобща след този слайд. Днешна грижа за лицето и тялото. Грижа за зъбите предлагаме, бебешка серия, мъжка серия също, грижа за коса и слънчезащитни продукти. За лятото, разбира се, много са важни. Слънчева протекция. Това са примери на силата на продукти на Елер. В лявата страна имаме три снимки на диабетик. Това е рана диабетик, като видиме, че когато е започнал да ползва продуктите, е било 4 април и разликата 23 април, това са 2 седмици, да, и на 27 септември как изглежда самата рана. Който е диабетик, знае много добре, че раните не заздравяват толкова лесно. И тук горе също обърнете внимание на алоето с коприва и пробаланса. Това е за вътрешно третиране. И след това едновременно ползваме и нашата аптечка. Концентрат, гела, прополиса, емердженс спрея. А в дясната страна имаме едно детенце, което е ожулено и също може да видите как ясно то се е изчезнало, нали? Дори и белек не е останало, ползвайки тези продукти. Става също за какъвто и да е вид кожни заболявания, ортикария, алергии, всякакъв вид кожни раздразнения. Салонът за красота във вашия дом. Това е един продукт, който всяка жена би трябвало да има в дома си, защото който го притежава няма нужда да ходи на спа процедури в салон и да дава луди пари. Този продукт тук не е нито много скъп и се заслужава, защото ам, печели вече за поредна година първо място в цяла Европа за най-добър професионален уред за спа процедури. Той е иновативен уред за... Извинявай, не съм приключила. Иновативен уред за оптимална грижа за кожата, който позволява по-интензивно и дълбоко почистване, като самата четка, която виждате, тя е с сребърни частици и почиства лицето 10 пъти по-надълбоко от всяка друга. Няма просто такъв, който да я надмине. Имаме още три приставки, които са шпатула за премахване на мъртвата кожа, за почистване на нашите пори. Имаме и плоча за изглаждане на бръчки и тази голяма приставка, тя е за масаж на тялото, както и за стри и целулит, също за намаляне на целулита, с подкрепа на нашите продукти на Sideguard, лосьони и кремове.
И ето тук може да видим резултатите от нашата технология Anti-Age. Това са жени в различна възрастова група, преди и след редовна употреба на уреда. Можем да видим ясно как напълно премахва бръчки и стяга кожата. И не на последно място, разбира се, това са нашите продукти, който притежава нашия уред. Добре е да има и тази чантичка с 20 продукта вътре, като чантичката получават напълно безплатно. Това са най-важните грим продукти за всяка жена в един комплект. Tight Guard Signature се казва и ви предлага всичко това, от което се нуждаете за ваш индивидуален грим. Отлични основни грим продукти за безброй много визии, създадени от бюти експерти с подхранващи съставки на естествената ви красота. Дами, трябва да го имате това. Нашите нови парфюми на Елер. Не знам дали знаете, но Елер създаде една чисто нова серия от много парфюми, които са много трайни и Елер е създала история от тези парфюми. Не просто е създала парфюм, тя създава усещане за увереност и индивидуалност. Наистина много добро немско качество с изключителна трайност и уникални композиции с концентрация на парфюмни масла от 12 до 25%, както виждате тук, нали, в нашата фирма, а на пазара са от 8 до 15%, дори някои и по-малко. Искам да подчертая, че не съдържат стабилизатори и всеки, който желая, може да се закупи. В ляво има Discovery Box. Това е цялата ни кутия с нашите монстри. А пък ако се чудите кой парфюм е най-добър за вас и не разполагате с тази кутия, в дясно има този QR код, който може да сканирате и да попълните анкетата. Така фирмата ще определи кой парфюм е най-добър за вас. Това е един много специален парфюм. Те са общо 4 на брой, 2 женски и 2 мъжки. Glorious Elixir, парфюм за жена с сърцеви нотки египетски жасмин Абсолю, който е бран много внимателно на ръка, да подчертая, защото за да запази напълно своя аромат на 100%. И, както пише и тук, е един от най-ценните цветове на света. И с базови нотки, ванилия и сандалово дърво. Това е мъжкият вариант на еликсир Glorious с сърцеви нотки, величествено кедрово дърво от Вирджиния и с базови нотки слива, кожа и балсамов амбър. Следващия женски еликсир е Famous еликсир с сърцеви нотки, изключително тонко от Бразилия и с базови нотки бадем и розов пипер. Наистина много а, такъв секси парфюм, наистина много тежък, много траен, просто е уникален и аз го имам. Имам ги четирите, наистина заслужава се. Много е траен. И серията за еликсира за мъже Famous с сърцеви нотки, изключителен ветиер от Хейчи и с базови нотки джинджифил и лавандула, също и кожа. И е дървесен и пикантен мъжки парфюм. Така, какво имаме тук? Висококачествени продукти. Всички продукти на Елър са висококачествени, но тук може да се гордеем с нашата висококачествена продуктова серия на Microsilver, които съдържат противобактериална медицинска серия с чисто сребро, като предлага продукти за нашите зъби, паса за зъби, спрей за уста и вода за уста, за лице, крема и също така гел за почистване, шампуана за деликатен скалп, за дерматит, който става също и антибактериален гел за ръце. Тук на снимката в дясно може да видим как при такъв тежък кожен проблем, акне мисля, че е, след употребата на нашите продукти на Microsilver, резултатът е очевиден. Да. Елрикапин. Това е серия на продукти насочени към
ам, предотвратяване на косопада или растеж след такъв обилен косопад и подобряване на плътността на самия косъм. Това е шампуан и серум, като шампуана помага наистина за предотвратяване на косопада, а пък тоника да закрепи здрава коса за скалпа и подпомага растежа наистина да, да расте много по-бързо от нормалното. Имаме много лични опити. Тук на снимката може да се види. Това е за около месец, примерно, разлика. Опитайте наистина, за да се уверите. Едно великолепно дуо против косопад. Нашите елексири за мъже и жена. Елексири 5 в едно, които помагат за по-малко бръчки на жената, чист и здрав вид на кожата, стилна и блестяща коса, здрави и твърди ногти. Ам, Момент само, една секунда. Но също така фирмата не е забравила и за нашите половинки. 5 в едно за мъже, който също помага за много енергия, за здрава кожа, за гъста коса, за привлекателно мускули, за силна потентност. Забравих да кажа, че еликсира за жени съдържа колаген, а пък този мъжкия е с тестостерон. Те са много лесно се употребяват и са с невероятен вкус и се използват по начин, идеалния начин, за да се грижим за себе си ежедневно, всеки ден. Опитайте, за да се уверите и вие в самите техните ползи, наистина. Така, хора, това беше от мен за днес. Благодаря ви, че бяхте с нас. Сега с мен, извинявам се, искам да ви представя една дама, Райна Стефанова, която ще ви обобщи как да увеличите дохода си, използвайки маркетинг плана на ЕЛР. Благодаря ви много. Веселина Барсан, благодаря ти за моето представяне и за милите думи, които каза. Добър вечер на всички. Казвам се Райна Стефанова за тези, които не ме познават. Майка съм на 3 деца и баба на 3 внучета. За мен е често удоволствие тази вечер да ви представя маркетинговия план на нашата компания LR Health and Beauty. Как да увеличим дохода си, използвайки маркетинговия план. Каква е идеята тук? Използвайки сигурните си разходи като ваш капитал в бизнеса с LR, как да изградите система за сигурен доход. Тук нагледно можем да видим на слайда как по принцип едно нормално семейство средно месечно му се изчислява долу-горе 500 лева месечно. Тези пари отиват за здраве, хранене, красота, грим, парфюми, лична грижа. Това е нормално за всяко едно семейство. Среден разход на двучленно семейство за един месец е изчислено на 1000 лева, а за една година това възлиза на 12 000 лева. И ето тук е много интересен факт, който аз до сега не съм го осъзнавала и не съм се замислила изобщо. Как този сигурен разход ние можем да го направим в инвестиция, а оттам и сигурен доход. Това е вашия капитал, който можете да използвате. Това е много интересно, което до сега не съм се и замислила. Как става това? В случая, когато вече се регистрирате, станете партньор към компанията, към днеската компания LR Health and Beauty. Какво е важното и което трябва да се акцентира и всеки един да знае, че тук всеки един сам се обслужва. Вие не продавате на никого, ами директно продуктите и нещата, които са ви необходими, вие ги закупувате директно от компанията. Това е компания за директни продажби. Тя не е компания, която отиват продуктите им по търговската верига, търговската мрежа нататък до, както знаете, за нормалния бизнес. Това ни дава приоритет на нас, партньорите, които, примерно, когато се напазаруваме за нас неща, които са ни от първа необходимост, примерно като елементарната паста за зъби, кой го няма, просто сменяте марката. Тази марка, която доверявате се на
на компанията на LR. Аз така лично направих. Аз след като се напазарувам, примерно вие имате оборот от 200 лева. След като ползвате дадената паста за зъби, било продукти за лична хигиена или решите да си подобрите здравето, като ползвате биологичните хранителни добавки, вие съответно препоръчвате на вашия топъл и студен кръг от приятели, познати, роднини, колеги, примерно на слайда, както ви е визуално показано, на Мария, Таня, Георги и Силвия. След като и те решат, вие споделяте на тия ваши приятели и те решават да станат съответно партньори и да си имат техен идентификационен код, чрез който да си купят директно от компанията, не от вас. Те съответно след като се напазаруват, имат и техен личен оборот. Всичко това съвкупно става ваш групов оборот. Вашия личен оборот плюс груповия оборот на слайда, както сами виждате, от 200 лева личен оборот плюс груповия оборот възлиза на 1850 лева. Това е общ оборот на вашия бизнес. Вашия месечен доход, тук може вече компанията ви заплаща 200 лева на месец. Това никак не са малко. Но след като вашия бизнес, нали, така да се каже, стартира, за тези хора, които действително са решени и искат да градят бизнес и след като искат да се развиват, те подкрепят своите партньори и така съответно се развиват. Както виждате, тук пак на слайда сте вие с 200 лева. Пак нормалния оборот, който вие лично си прецените, но Мария, Таня, Георги и Силвия, техният оборот тук значително е повишен. Защо? Защото те, съответно след като са ползвали самите продукти, те решават да препоръчват на техния вече кръг от приятели, познати, колеги, роднини и така нататък. И постепенно мрежата се разширява и така вашия оборот от 200 лева се остава, но тук забележете, обърнете внимание на слайда, груповия оборот възлиза на 15 000 лева. Тук вече вашия месечен доход, който компанията ви изплаща, възлиза на 2200 лева на месец. Това е гарантирано с програмата Fast Track. Това никак не е малко, дами и господа, ако се замислим, защото по принцип, когато отидем на някой даден ресторант или фризьор или някакъв магазин и останем доволни от дадената услуга и дадения продукт, който ние несъзнателно го правим ежедневно, препоръчваме. Но нито един ресторант или магазин не ви връща обратно 2 лева, за това, че сте му докарали, че сте препоръчали и съответно сте му докарали повече клиенти. Нашата компания LR Health and Beauty е точно това. Тя оценява тези партньори, които се развиват и които препоръчват. Тя го и оценява и съответно награждава партньорите, които възлизат на голям групов оборот. Така се развива и вашия личен бизнес. Така, кои за амбициозните хора, които искат да градят, действително да го осъзнаят като бизнес, какви са вашите цели в първата една година? На първа стъпка това е квалифицирайте се за програма Fast Track и може да получите бонус от 60 000 лева. Това е гарантиран бонус. Първата титла, която е първа стъпка в тази иерархия, така да го кажем, на самата компания, това е младши менеджер с 600 лева гарантиран с Fast Track програмата. Това е първата титла и значка, която съответно става и личен пример пред екипа и вече имате участие в MLM Академията. Това е една от най-приятните и сладки титли за всеки един, който първоначално е стартирал в тази насока. Другата титла е младши лидер на група. Тук вече, както виждате, значително паричният бонус възлиза на 2200 лева гарантирано, плюс автомобилен бонус от 600 лева на месец. Това вече е силен пример за успеха и имате участие в Лидерската академия.
На третата позиция, това е една от позиция, която вече е доста по-сериозна, лидер на организация. Всеки един се стреми, който е достигнал, да достигне до лидер на организация, защото тук вече нещата се променят. Едно е от финансова гледна точка, парите стигат на 4000 лева, автомобилният бонус е на 1200 лева на месец. Тук имате възможност за основен доход и то доста сериозен. Лидерски нива. Тук вече след лидер на организация възлизат и лидерските нива. Това е, така да кажем, по-високото стъпало за хората, които действително се целят и стремят да се развиват нагоре и са амбицирани. Действително постигат, защото маркетинговия план е един за абсолютно всички и има точни и ясни правила, които като ги следваш, просто ги достигаш. Лидерски нива с бизнес трак програмата, това е бонус трак, дава гарантирани минимални възнаграждения на всяко едно ниво. Бронзов лидер на организация 6000 лева на месец, плюс автомобилен бонус от 1200 лева. Сребърен лидер на организация, автомобилен бонус тук е на 1450. Виждате сами как парите възлизат от 10 000 лева на месец. Златен лидер на организация получава 20 000 лева на месец, платинен лидер на 30 000 лева. И съответно автомобилния бонус се покачва и парите виждате ги много добре и ясно са изразени на слайда. Това са президентски нива с доход над 40 000 лева. Това не е никак малко и е доста сериозна сума за хората, разбира се, които искат да го постигнат. С какво ще ви подкрепим? Тук ние сме щастливи, защото имаме готова система за подкрепа и обучение, напълно безплатна. Това е нашата система Leverage 21. Тази система побеждава пред уменията. Тук на слайда виждате Християн Григоров и Юлиан Огнянов. Те са лидерите, които създават тази система, същевременно и са нашите златни лидери. И благодарение на тях ние получаваме много добра готова система, която е за амбициозните хора, които искат да градят напред и да се развиват естествено. Получават какво ни дава нашата система. Това е инструменти за ефективна работа. На първа стъпка това са професионални видеа за представяне. Пример мога да ви обясня. Когато имате някой кандидат, който проявява определен интерес, ние спокойно можем да му предоставим едно от видеята. Имаме видеа за продукти, имаме видеа за бизнеса. И като цяло, след като ги изгледате заедно или по-отделно, на дадения кандидат му става пределно ясно за какво става въпрос за самата компания и какво като цяло представлява тя. Имаме също така ежеседмични вебинар презентации. Това е всеки вторник и сряда. Също така, който е много голямо улеснение и много хубав инструмент в нашите ръце, защото не е необходимо да обясняваме ние или за тези, които са първоначално стартирали. За тях е още по-добре, защото просто след като се прати линка там на живо, получават надълго и на широко, в смисъл такъв ясна и точна информация от лидери, които са наясно и могат да представят бизнеса добре, по-добре от нас, естествено, защото ние те първа започваме да се учим. И след като е професионално представено, те решават, вече сами си взимат решение дали искат или не да стартират и да развиват своя бизнес и да си променят живота. Другия ни инструмент, който също много ценен, това е информационен сайт за кандидати. Там ние можем да ги добавим и сами кандидатите да влязат, да разгледат самия сайт, за какво става въпрос, дали за продукти, дали за бизнес, на кой какви интереси има. Може да получи много точна и ясна информация. Имаме също така ежеседмични онлайн обучения и школи за партньорите, които искат да градят, да се изучат, защото не е само да стартират. То действително трябва да получи много знания, умения, за да може да градиш и ти съответно екип, да градиш една стабилна мрежа, за да достигнеш доходите и нивата, които сам си поставиш за цел. Също така, не на последно място, имаме лична подкрепа при провеждане на срещи. Ние сме благодарение на
мрежовия маркетинг в нашата компания. Ние имаме взаимно се подкрепяме един с друг, независимо от държавата, в която се намираме, независимо от часовата разлика. Ние знаем, че винаги зад гърба ми на една ръка разстояние ние имаме тази онлайн и лична подкрепа, съответно от нашите спонсори и лидери. И също така имаме продуктов и бизнес чатови групи в Telegram и Facebook, където също надълго и на широко и ясно, подчертано и като цяло визуално можем да видим и да получим съответната информация за дадения продукт или за бизнеса, който ни интересува или заинтригува. Така, създай своята успешна кариера с LR. Това е честен, ясен и постижен план. Тук това, което ми хареса, сами определяте нивото на своето заплащане. Без ограничения в дохода и кариерно развитие. Имате уникална автомобилна концепция за успешни партньори. Компанията, между друго, искам тук да вмъкна. Тя се партнира с Volkswagen, Mercedes и Porsche. И това са световно известни марки, които мисля, че всеки един от нас би желал да е притежател на един от тези автомобили. Никак не е малко, дами и господа. Така, тук на слайда се виждат различните титли от младши менеджер, младши лидер на група, лидер на група. Това са цели в първата година в програма Fast Track за тези, които успеят да влязат и да задържат съответно и да отговорят на определените изисквания и на критерии. Едно от стъпалата, които са много добри като лидерска позиция, лидер на организация. Тук нещата стават доста по-сериозни. Автомобилния бонус, но финансовата възможност вече е по-голяма, нали, финансовото възнаграждение. Но тук искам да подчертая, че когато станете лидер на организация, компанията е определила, вие получавате договор за унаследеност. Това аз когато го чух за първи път, аз онемях, защото никога до сега не бях чувал, че съществуват изобщо по света такава компания, която един ден може да остави следа след вас. Какво искам да подчертая, че когато аз си изградя, давам пример със себе си в случая, за да може да стане по-ясно на зрителите и на хората, които ни гледат в момента. След като аз се развивам и градя мрежа и получавам стабилни доходи, един ден след моята кончина, когато няма да ме има на този свят, аз имам правото да насоча или да си подчертая кое от децата ми може да взима това парично възнаграждение, което аз го взимам, докато съм на този свят. И де-факто, след като вече мен ме няма, въпреки че ме няма, аз мога да си подсигуря семейството и децата, те да си получават доходите от моя труд, който е бил вече всеки си индивидуално кой колко. Но мисълта ми е, че това е един вид сигурност. Това е за мен лично, това беше една светлина в тъмния тунел, в който се намирах. И аз си казах, такава компания, просто аз не бях чувала с никога до сега. И благодарение на LR Health and Beauty аз се рестартирах не само здравето, финансовата възможност, но и спокойствието. Мога да кажа, че имам спокойствие за спокойно бъдеще и спокойни старини в тези времена. Но така, това е отделен акцент. Тук можем да ви подчертаем стената на славата. Тук може да видите сами очи от създаването си до сега. Система Leverage 21 създаде над 300 менеджера и лидери в компанията на LR, което никак не е малко. Така, тук виждаме лидери на организация с доходи от 4 до 6 хиляди лева на месец, плюс автомобилен бонус. Ако ви прави впечатление, виждате различни семенца от България, Германия, Англия. Това е доказателство, че независимо от къде се намирате, вие имате възможност да се развивате и да стигате до определените позиции и нива. Тук Таня Тодорова от Англия искам да подчертая. Тя е моя лидер на организация, която се радвам, че съм част от екипа и мога да кажа, че имам постоянната подкрепа и
е лидер с уникални възможности и качества и аз съм благодарна, че я поставям лично. Така, другите лидери на организация са пак от България, Германия, както виждате. Тук вече при бронзовите лидери на организация, тук финансовите, дохода ви може да достигне от 6 до 10 хиляди лева на месец, плюс автомобилен бонус. Сами виждате как парите се променят, съответно с титлите. Тук също така мога да кажа лично, че и се гордея, че познавам Христина Иванова, която е от Германия, вече е в България. Аз съм също част от нейната организация и тя също е много достоен лидер и лидер за пример на много хора, които сме част от нейния екип. Кажа едно огромно благодаря, Христина. Фатме и Наима Кифови, те са сребърен лидер на организация. Както виждате тук, доходът им възлиза на 18 000 лева на месец и те живеят в град Шумен в България. Колкото и да ви звучи това, тези пари са доста сериозни. А ето и другия ни пример и сребърен лидер на организация, Майя Танева, която мога да заявя с гордост, че пак лично я познавам и сме част абсолютно всички от нейния екип. Това е Майя Танева. Тя е от град Верни в Германия се намира с доход над 18 000 лева на месец. Таня Досева и Юлиан Огнянов. Това са майка и син. Те са златни лидери на организация. Те са от град София в България, но доходът тук при тях е значително над 20 000 лева на месец. Тук виждаме и имаме ясен пример как този бизнес може да се разшири и да се гради, да стане семейен бизнес. Не само важно, той е семейен бизнес, който остава в годините. Диана Брайкова и Християн Григоров са ни златни лидери на организация. Те пък са мъж и жена. Ето едно семейство, които се подкрепят взаимно. Те са следващия ни пример, който доходите им възлизат на 25 000 лева месечно и са от град Пловдив в България. Това са нагледните примери, които всеки сам решава и определя какво да прави, но е действителност и реалност. Това са президентите на ЕЛАР с доход над 100 000 лева на месец. Може за много хора да им звучи невероятно или нереално тия цени, но не, дами и господа, това са напълно реални пари, напълно реални милионери, така да се каже, на ЕЛАР. Както виждате, те са от Испания, Русия, Германия, Полша. Няма значение, няма ограничение. Имаме още над 50 президента в ЕЛАР от различни държави в света. Какво ще ви дава кариерата с ЕЛАР? Тя ни дава много. Ако искате и имате желание да сте част от световни събития, незабравими вечери, срещи с звездите, награждавания, признания, връчвания на автомобили, тимбилдинги с екипа, ежегодни пътешествия, международни обучения, мисля, че всеки един би казал да, аз искам да съм там и да съм част от всичко това. Успехът на ЕЛАР е за всеки. Без значение от пол, възраст, опит или местоположение. Стига да имате желание, всичко е възможно. Колелото вече е измислено, както не е ясно на всички. Ако имате желание и искате, следвайте стъпките и съветите на успешните партньори в ЕЛАР и резултатите ще бъдат налице. Успехът с ЕЛАР е за всеки. ЕЛАР е твоята възможност за по-добър стандарт на живот. Така както виждате, повече качество, more quality for your life. И така, дами и господа, за тези, които до сега благодаря ви, че бяхте част и ви споделихте вашето време с нас. Надявам се, че бяхме достатъчно ясни с нашите партньори и колеги. Ако имате повече въпроси, моля обърнете се към човека, който ви е поканил на този вебинар. И мога да кажа едно, като в част, като заключение, така да се каже. Вземете решение днес. Не дейте да мислите за утре. Просто утре си остава за утре, защото днескашните решения определят качеството ви на живот утре.
А от вас изцяло решението е във ваши ръце. Нашата задача е да ви дадем нужната и необходимата информация. Благодаря ви на всички и ви пожелавам лека вечер. Благодаря.